Ясен. Здравейте. Малко се забавихме с лайфа, защото щяхме да си стървем рейса. С 6 в Европа сме. Вече. И 9 в Европа. Стига де. И така, малко се забавих, да, с около 1 час. Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате в чата долу. Аз ще снимам Нина, защото нещо съм зле тая вечер. Добре, защо само ме снимаш? Снимай си. Добре, и себе. Добре, снимам себе си и така ще го направя. Харесва. Да, харесва. Сигурно. Има голяма опашка и ще трябва да ядем след половин час. Сигурно. Утре никой от нашите няма стартове. Не е верно, Добромира има 100 делфин. Добромира има 100 делфин. Коя дисциплина, знаеш? Не. Ми една от първите дисциплини ще трябва да е. И в петък сме аз и Нина. Аз имам 100 делфин, тя има 200 кро. Ще влезе на полуфинал и аз трябва да плувам бързо. И ще видим какво ще стане. Бъде гледат на 100 човека вече, какво стана. Чак така вече. Ти си като национална телевизия. Да, обаче никой не пита нищо. А, Боянката. Боянка на 24-ти си идвам, брат, съм на рожден ден. Няма, ами те и без това. Да. Аз пък искам сега така да използвам момента за това, че сме лайв. Да, давай. Да благодаря на всички, които ми писаха, коментираха. Дори да не сте писали или коментирали, сте викали, сте се надявали да плуваме бързо с Антони. Наистина положителната енергия, която ни давате, дори от толкова далеч не се усеща. Особено последните метри. Най-вече там. Да. Аз искам да изкажа също благодарността и се радвам, че днес толкова много хора харесаха, коментираха, пожелаха успех въобще на двама ни на поста в страницата ми. И се надяваме да сме в Рио и двамата. В смисъл, тя вече е в Рио, ама... Тя вече е в Рио. Ама аз още не съм. На живо сме, Розия, ако искаш се включи, ама... Вимо си мисли, че съм в фонда, ама аз също съм в Рио. Във Фейсбук. Ето е Розата е тука. А, ето е Роза. Е, пада ти батерията. Няма, имам 20%. Е, гледай, тук Роза, вече станаха ясно лайкове. Аз като те показах и те почнаха да харесват. Да. Да, ела, разбира се. Или той е там? Ако искаш, дръпни един стол. Ти наяди ли си? Не, чакаме опашката малко да се такова и докато там отговаряме малко. Янчо влезе май преди малко. Стаката написа, че си непобедима, Розе. Какво? Много здраве на всички от Розето имате. Да. Гледат 250 човека в момента. Еми, аз го пуснах преди 3 минути. Царица е. Ето. Царица. Царица е. Царица. Царица си, Роза. Вече имаш... Търновска царица. Вече имаш фенове. Ти си вече... Кажи, че всички ги обичам много и настоящи и бивши мои състезатели. И ще пиш по една бира тая вечер за тях. И бъдеще. И бъдеще. И ти го пропусти. И бъдеще. Да, няма да е само една бира. Ще се видим утре на обяд. Или други ден, направо за 100 делфин. Да, или петък за 100 делфин. Поздрави от Габито до Ракчева имаш, Розе. Да, Бояне, ще изяме една нутела горе в стаята, имам. Да, на Розе и казах поздрави от всички. И това е Стив тук. Това е треньора на Нина. Your life. Like. Your life in the Bulgarian social media. We just finished the finals. These two awesome swimmers did a great job tonight, so we're very happy. Съжаляваме, нямаме субтитри, надявам се да разберете. Да, няма как да ни разберат. Няма как да ни разберат. Упс. И така. Роза е доволна, да. Само Ливърпул. Само Ливърпул. Ти фенка ли си на Ливърпул? Ама ние сме в Лондон, май. Е да, ама те са фенове на Ливърпул. И така, да. Ама той Ливърпул не е в Лондон, те са другите отбори тук. Между другото, гледката е много готина. Ама от тук не се вижда сега... много. Я обърни да така. Ако някой, който по някакъв начин е свързан с шоуто на Слави, в момента си търсим билети за концерта.
И ако може, нали, така някакси да уредим нещата за събота вечерта, когато всички най-вероятно ще се свършили с стартовете. Без Никола, много... който малко ще е прецакал. А, да, без Никола, ама той нищо ни ще му разкажем. Той ще ни прости, да. И ще сме много доволни и щастливи, ако по някакъв начин успеем да влезем на концерта, понеже билетите са разпродадени вече. Да. Изпроси си билети, сега да видим дали някой ще се отзове. Всички пишат само Ливърпул, брат. Не знам защо. Някой е за Ливърпул май. А? Да, да, но Севиля да бият, защото Юнайтед... А, не, Юнайтед са пети. Е, трябва Ливърпул да бият Сити да ни влязат в Шампионска лига. Вече почнахме да си говорим за футбол. Аз мисля да ходя да ям, че ми, този разговор не съм квалифицирана да го водя. Освободиха ли си тя? Те май още има много хора. Не се строя. Така, питат ни за плановете ни за в бъдеще. Ти ли ще си първа или аз? Плановете ни за в бъдеще. Ми... Да, аз съм... За, Нина, не казвай, че съм прецакан. Кво? Коль са обажда. Нина, не казвай. Анта ни каза, че си прецакан. Аз казах, че просто ще ти разказвам. Защото аз само заради те поставам до понеделник. Не, заради ти. Миначе феновете за... феновете. Целите за нататъка. Аз чета тук от глупости. Целите за нататъка са да се класираме евентуално за Олимпиадата. Мисля, че с това време ще успея. Поне така си мисля, пак ще видим. И ако не се класирам, трябва да вземем медал на Европейското за юноши. Вече някакво задължение след тия времена тук. Да, ай, няма да чакаме 100 години. Да, и като цяло това ще е в Унгария. Отделно ще с... Кристиан Минковски. И Анчо Стойчев ще дойде да се включи в лайфа, сигурен съм. Пристига вече. Господин Стойчев. Коуч Стойчев. Наживо ли сме? И, да, иначе целите за 100 са полуфинал, евентуално. И... Знаеш какво, дай го това на, мога да на Янчо, 53 да секунди. Малко. Да. И Янчо... Янчо... Още ли лайфши, ти колко ще правим рекорд ли? Минути по... Не бе, глупост. Повече сърчеса искам, повече сърчеса. Виж, каза Никола, че стои, за да останеш с мен дълго с повече време. Добре, моли сега такива ръчи. Вече ти издади приятеля пред 280 човека. 280 хиляди? И на всичкото отгоре не се пише така, Коле, by the way, Миндогас. А, колко сърца не пускат, бе? Давай, че ти си да права. Ти си да права. Ти идеи, те почнаха я, че ти. Нали така се прави? Нина си изпроси билети за шоуто на Славия, ако някой гледа от там. Не, за шоуто, за концерта. За концерта. Да. Да. И давай, иначе, иначе, ако Слави гледаш, може да ни поканиш в шоуто, смисъл, да. Нали? Не, че си го проси, мама. Ще бъде готино. Нали искам да се запознае с Цветели на Грахи, защото аз съм и мега голям фен. Ако ме гледаш, много те обичам. Това на колко ми ще оказваш вече? Стига, бе, ма. Да, има и издавай вече. Всяко ме гледаш на живо, ще ме скараш. Коля, яко си коментар. Ади, ти си единствена. Не го слушай. Ето, Никола Димитров, моят човек. Какво коментира? А, Коля, ни дей, човек. Поздравление на двамата. Мерси, Габи. Мерси. Заради тебе беше. Имаш поздрави от братовчет ми. Леги. Поздрави от братовчет. Благодаря. Притеснява ли се? Еми, сигурно. Ти остай, че аз сутринта преди 200 и аз бях много насрам. Вече ли? Легна. Вече бях много насрам, да. Знаеш, че аз нямам ключ. Трябва. Ласло Чех не си вземал автографа, ма си приказахме малко смисъл. Разменихме няколко думи. Поздрави го. Той много се зарадва, като му казах, че съм на 16. Беше някакси... Да. Никола Антони са пише със събе, брат. Чакай, той не ти знае още името ли? Да, бе, брат, да, бе. Миши, много те обичам. Ще видим като се върнем. Нали беше Ади, бе? Върна... Е, тя, нали беше Ади, бе? Ади ми е жена, пък Миши ми е най-добра приятелка. Михаела, чакам та цял ден да споделиш някоя снимка моя. Значи за сега обича три. Ади, Миши и Цветелина Графичка. Ади ще ви дойда на гости в неделя вечер, ако ме поканите. На вечеря. Кацам и идвам във вас, ама чакам покана. Да, Миши, изнагляваш и за светло трябва да има. Ти си знаеш какви неща говориш в момента. Да, аз си говоря с майка и тя ми е фенка.
Показа ли гледката навънка? Да. Това е корабче минава се. Да. О, това ще скачам нагоре, ще ми се изпусти дупото. И така, ако ме поканите на вечеря съм... Не, ще продължим. Няма, продължих аз. Продължим. И така, благодарим на всички за подкрепата и ще ходим да ядем, че вече стана 9 часа. И ще се включваме някога пак, не знам, сигурно петък вечерта след полуфинала на Нина. И събота вечерта след финала и от концерта на Слави може да се включим, ако намерим билети. А, или има, има VIP покани, ако мога. Имам покана, значи неделя вечерта не ме търсете в дискотеките в София, аз съм на вечеря в... Така, да, на вечеря съм във Владимира. Добре, Владимирова. Получих покана. Пукни вече само глупости, почна да говориш. Не бе, глупости. Лека вечер на всички, благодарим да. Много за подкрепата и... Се надяваме да ви зарадваме пак в петък. И тя в събота. Да, живот и здраве, и ако така. Всичко е наред. И довиждане.